кадрите, които взривиха социалните мрежи дни след като Паоло беше прегазен на пешеходната зона, се оказват изпитания за полицаите. Заради лошото качество на снимките не става ясно кой е номерът на колата. До вчера. 48 часа отнема на полицаите да установят регистрационният номер на автомобила. Накрая успяват да го разгадаят с различни комбинации от букви и цифри. Така ден по-късно в КАТ е извикан Иван Иванов от Велико Търново. В нощта, когато той е заснет, отива до дома на приятели в Стара Загора. С него е и приятелката му. Минути след 10 тази сутрин Иван Иванов получи акта си. Не видяхме знака, не съм отграда, искрено се съжалявам. Просто нищо умишлено не съм направил. А като видяхте цветята, сетихте ли се? Върнах назад веднага. Защото на снимката се вижда как преминавате през цветята. Питаме, вижда се жената, която питаме, тя ни казва, че е пешеходна зона. Веднага връщаме автомобила назад и се връщаме. Знаехте ли за случая? Не, не знаехме. Наказанието ще струва на Иван Иванов от 50 до 150 лева. Днес той твърди, че е съвестен шофьор. Не ми се е случвало до сега никога. Никога примерен шофьор съм, просто не съм видял, не сме от града. Никога, ако съм видял, ако съм знаел, никога няма да вляза. Сложат колчета да не се влиза. Никога. Ако имаш колчета или ако имаш по-голям знак или нещо, просто никога нямащо нещо. Искрено съжалявам, не съм искал. Забити ви новините, Венелина Григорова.